полицай му прескочи. Добре. Какво става хора? Днес ще играме отново Shine Runner. Една от най-великите игри. Ако ви е харесал миналия клип, ще харесате още повече тоя, защото съм още повече откачен на тая игра, така че гледайте се. И само да знаете, Никсто снима до мене, не се чудите кой... Преди малко говорихме, защото аз вече снимам 6 минути. Дай то много дрънка, като мене. И затова може малко е така да се чува. Нямам нищо, и двамата ще говорим. Да. И отнесох една колиба. Давай. Багна не искам да почне. Хайде, бе, не искам да почваш. Ето, започна, почваме тука. Оп, нещо натисна. Малко бъгна, слям. Играта в началото малко бъгна, така че... Мен хищно ми бъгна. Мен пак в началото. Майнкрафт само понякога ми бъгва, но си клипове където забива и не ги качвам. Малко да сложа звука, защото е без звук. Това парички и цели. Избутахме някакъв човек. Не знам, че не бъгна. Изчакайте хора, само малко настроя медиите. Чете сме много слабо. Така е по-добре. Така хора, вече без може да усилите звука, но аз, защото не се чувам и затова е толкова слаб на мене. Даже да още малко да намаля. Ето го полицая. Ай, махай сега. Махален полицай. Ще полицай. Какво се направи? Ами да. Как куче, кой чакаш? Мале полицая, после от мене, бе. Гледайте. Полицая почна да разбива къщите и аз по него. Оле, отрепки един човек. Оле. Скачаме и на това постъпах, но му премазах лодката. Паднах през нея. Но впет ли да си по-да нещо? Няма да. Или тук ти искаш седи. Добре. Новата ми игра Shine Runner. Та игра Shine Runner всеки може да си изтегли. Добре. И така, ще изиграя още едно състезание. Така, апдейти, както виждате от миналия път съм направил страшно много апдейти. Тук нещо си апдейтвам. Сега малко забива. Малко се направи. Има ловен сезон открит. Аз оставам Азул. Ловният сезон е открит. Ще има трошена навсекъде. И започвам аз. То качва вече клипа, аз по-ко ще го снимам. Мали, тук на мозък. Бъгнах се. Така ти... Бъгнах се. Изпадна под света. Ще пиша на този клип бък, какво? Видели ли? Ти не видя аз какво направих, отнесах една полицейска кола. Това аз преди малко отнесах. Ама не в клипа. Бе хора, този клип като гледа се казва пълно разрушение. Гледайте, през код мина и всичко туша. Гледайте. Аз съм гати тушачка си. Аз сигурно след 10 минути, като ми се качи другия клип, ще изтрия тази игра и ще почна да играя, защото аз вече сигурно ще я превъртя. Не тази игра? Знаеш ли колко още има? Знам, има много, ама ти не знаеш колко апдейти направи. Ясно. А ти си виж моите. Хора, знам, че говоря малко по-тихичко. Ма соя малко се разговарям. 818 лева. Долара. Аз тук имам 10 на първото. Добре, както и да е. Айде да започваме с нова мапа. Бързи и яростни. Тук има нещо крейзи. Аз колко клипове имам вече в канала, то има само 3. Имам повече от 3. Много. Повече. А сега ще видиш, тук като качвам клипа. Бях вчера, аз имам 1, 2, 3, 4, 5. Аз ще правя бая клипове на ден. Мали! Оп.
Удрепах един човек. Съжалявам се за малко бъгна, но съжалявам за това. Съжалявам се да се оправи. Ето. Аз имам 37 клипа в канала. Браво. И игри имам общо всички са 37 игри имам. Броя на лъм, че тук става мазо. Олеле. Малко ще се пробърна лодката. Баста ме гати без Имам ми. 16 клипа на игри. Добре. Гледай, тук става пълно мазало. Пълно разрушение само. Гледайте. Хора, май това е най-бруталната игра. Гледайте какво става тук. Тук, ако се не ме вкара в затвора на тая игра... Дайте не мога ме фанат. Аз така разбирам всичко и това не мога ме фанат. Хора, напишете ми в коментарите на Ники Парун на коя игра да снимам. Някаква за телефон. По-малко гига. Мегабайти. Значи взима апдейтите. До 600 мегабайта. Добре, хора. Ето тук игра последно ниво и ще приключвам с този клип. Да не ми се сърдите. Ето тук на сърцето цъкам. Аз вече и тук съм го отключил това зеленото петно. И аз култо. Шибаните клипове. Колко минути ти снимаш? 6 минути и 30 секунди. 56% вече. Съжалявам хора за клипа, но какво се направи? Тия клипа много ги мраза. Че ме спреш живота. Добре. Не, махни се. Шик се, бе. Какво направи, бе? Аз нищо не натисна. Филе, майко. Стига, бе. Хора, до тук ще приключвам с клипа. Надявам се да се сърдите, защото не успях да направя финала. Но другия път ще изключа интернета и няма да гледам. И няма да гледам клипове, така че чао хора, до после.